края на нашата концертна програма ще ви представим още един автор, роден в Великобритания, но отдавна превърнал се в гражданин на света. Ендрю Лойд, вероятно най-изпълняемия автор по сцените на музикалните театри във всяка точка на планетата. Именно той превръща мюзикъл от едно съмнително скромно явление в нова музикална драма 20 век. Днес ние ви представяме две части из неговото най-мащабно произведение. Реквием за солисти, смесено